Добро утро! Вие сте с рубриката Духовен поглед. Аз съм Румяна Иванова. Разглеждаме Евангелието от Матей. В края на 3 глава е описано кръщението на Господа на река Йордан от Йоан Кръстител. Това е добре познат текст, защото го четем всяка година на Богоявление. Въпросът ми днес е: какво научаваме за отношенията в трите лица на Светата Троица – Отец, Син и Дух Светий? Тогава Исус дохожда от Галилея на Йордан при Йоанна, за да се кръсти от него. А Йоан го възпираше и думаше: аз имам нужда да се кръстя от тебе, а ти ли идеш при мене? Но Исус му отговори и рече: остави сега, защото тъй нам подобава да изпълним всяка правда. Тогава Йоан го допуска и като се кръсти, Исус веднага излезе из водата. И ето, отвориха му се небесата и видя Духа Божий да слиза като гълъб и да се спуща върху него. И ето глас от небесата, който казваше: този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Виждаме потвърждението на Месията от Отца и Духа Божий. Изпълнила се целта на Йоановото кръщение – да бъде той явен на Израиля. Исус Христос живял на земята в невидимото за хората присъствие на Бог Отец с силата и помазанието на Дух Свети. Бога никой никога не е видял. Единородният Син, който е в недрата на Отца, Той го обясни. Божият Син станал човек, но не излязал от общение с Отец и Духа. Потвърждение намираме и в Евангелието от Йоан, глава 8, стих 29. Този, който ме е пратил, е с мене. Отец не ме е оставил самичък, защото аз върша винаги онова, което е нему угодно. Пак в Евангелието от Йоан, глава 10, стих 30 са записани думите на Месията: аз и Отец едно сме. Свети Йоан Златоуст пише: защо са се отворили небесата, за да узнаеш и ти, че и при твоето кръщение става същото. Ти не виждаш това, но не се съмнявай. Така и при кръщението гълъбът се явил, за да покаже като с пръст Божия Син на присъстващите и на Йоан, за да узнаеш и ти, че и върху теб, когато се кръщаваш, слиза Дух Светий. Ще прочета Никей от Цариградския символ на вярата, който изповядваме. Вярвам в единия Бог Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в единия Господ Исус Христос, Божия Син, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Светия Дух и от Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтий Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в 3-я ден според писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живите и мъртвите, и царството му не ще има край. И в Светия Дух, Господа, животворящия, който изхожда от Отца, комуто се покланяме и го славим, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една света, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да се помолим. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си.
И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата вовеки. Амин. Желая ви благодатна седмица, лек и спасителен великденски пост. Очаквам мнения и въпроси. Адресът на рубриката във Facebook и YouTube е Духовен поглед на български с интервал между двете думи.